Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Among Us. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да не забравяйте, че тази вечер от 18.00 съм нажила в Facebook страницата ми и малко по-късно по време на стрима ще изтегнем печелившите числа, за които вчера правихме запис по време на стрима. Но тъй като беше доста късничко, може би някои от вас са го изтървали, така че не изпускайте днешния стрим. А сега, приятно гледане. Пак ли аз, бе? Пак ли трябва да ги бия? Чакайте. Добре, трябва да си направя това. Опаля. След което имам в О2. Опаля. Я? Има ли някой на камера? Не, то се мръдна. Тук някакъв мина. Така, този дали не ме видя, че вентвам? Преди да разберете какво ще се случи след това убийство, искам да благодаря на днешния спонсор Happy Доставка. Освен че подкрепят днешният епизод, благодарение на тях може да се запишете и в много готина томбола с прекрасни награди, като PlayStation 5 GoPro и Beats by Dre. Точно така, тези продукти ще отидат при някой от вас, а единственото нещо, което трябва да направите, за да се запишете за тази томбола, е да направите поръчка и да използвате промокода SHADOW5, като по този начин и получавате отстъпка. Така че да ви е сладко на хората, които вече са поръчали, а сега да видим какво ще се случи. Съжалявам, монстъре, така ти се получи. Добре, това го правихме бързо. Да затворя офиса. И... Къде? Точно исках да видя камери, да видя дали някой не е убил на камери. Какво стана? Самият трупа на камери. Така, еми... Абе, аз това в той ще добрах и да стане. Друга кари? Ти правя през микрофона, бах ти на молата. Васе, да? Искам да ми кажеш, какво си правя това рунда? На дропшипа първо корабчето, след което отидох в О2. Там имаше да наглася уния с цветовете. След което излязох от долната част, ти мисля, че тръгна нагоре, не съм сигурен. Mm-hmm. И се включи реактор и отидох да го оправя, бях първия на реактора. От коя част? От лявата. Аз бях изцяло... В смисъл, дропшипа от двете оправих. Това с стрелкичките, включи се реактора, отидох, оправих го и имаше репорт. А сам ли беше? Да. Ей, Фокса, Фокса. Фокса ме видя на О2. Шорти от кариера да. Кой шорти? Шорти? Но това не беше шорти. Шорти булет, откъде дойде? Ма аз него не съм го виждал, откъде, само откъде е дошъл. Не го питам. А! Почнах да търся най-отдалечената част, която повечето пъти е... Звънка, спесимен. Чакай, тук в момента си противоречиш. Значи Фокса го е репортал и ти викаш, ти си почвал да го търсиш. Къде си го търпил? В лап ли? Защото аз бях там отиваш. Така. Правим това. След което имам с градусите. Защо? Така. Да се доизкажа, защото май нещо не бях ясен. Бате. Аз си лягам и ви чакам да си надрънкате. Бро. Всичко работи. Добре, че някой е ботнал за Ферокса. Емперъра тежко трова жестоко. Васе, стой сме на пасо. Васе, трол, брат. This is Sparta! Мега аутизъм. Отивам да плача. Шигувам се. Пусти сълзичка и ми я прати по еконта. Такво новото... Батлотър ли трябва да е? Фокс, защо панталона ми влиза в теб?
Къде да знам, някакъв... Това е грешно! Кинки? Е, вие сте нереални. Къде? Това трябва да чувате, добре. Да. Чувам се веднага. Къде? Ау! Вие сте свърф. Чува, това дъбъл кил ли? Дъбъл кил? Да. Дъб. Кое тяло репортна? Върф. Брат! Дерейка! Дерейка може да... Дерейка! Дерейка може да ваучне! Бях с Фокса! Да. Изгасна тока! И в момента съм при шорти! The fuck! Аз оправих ключовете. Емперъра, значи емперъра, някакъв жълтеникъв ми беше в това, в тока. Добре, аз честно казвам нямам проблем да ми кикнеш, защото толкова заподозирах върх. Не, чакай, ти ли беше в електрикъл? Не, аз съм. Кой направи тока? Някакъв жълт беше. Тока изгасна и аз тръгнах да го оправям. Откъде знам, Фокса последно го видях, чай си включа мапа. Лаборатория горе на телескопа. Там изгасна тока и аз тръгнах да го правя. Терейка ме видя. Да. Терейка тръгна с мен, излизахме и двамата, след което се разделихме, да изгубих го, не знам на къде. Надолу. Надолу към Communications. Чакай, къде е Communications? Добре, и чакайте сега, да разбирам, че Шорти, Терейки и Васето са заедно в момента, така ли? Не, Шортито не знам, аз бях... Терейко още не е влязо, защото не го виждам. Не знам някъде трябва да е пред електрикъл, предполагам, не знам. Ванка, къде си? Малко по-надолу от електрикъл. В момента съм... Това, downloadвам или uploadвам над weapons, където е стаичката. Едно от двете правих, наистина не помня кое. Да, видях, ние се разминахме, обаче ако още... Да, това е комуникейшн. Да, факто това е много дълго време. Добре, тогава, не знам, аз вече съм ви доста с предполагам, но мога да кажа, че един е Перукса. Тихо, аз ще щях да спитам Перукса какво е правил между другото. Не, аз съм бъл Банка. Къде си? Банка, що слушаш Перукса, бе? Как? Не знам дали чухте, обаче аз това ще си го върна, чай да видя коя минута е. Тук що чух, във вента бях. От вето. Брат, чу се, бях във вента и аз съм. Напълних това с въздуха. Напълних си една бутилка с вода. И направих това с сол на... Напълни си една бутилка с вода ли? Пирали си вода. Кое си направил с въздуха? Тази стачката, дето е под от вето. Колкото би напълни? Две или три? Две. Сигурен ли си? Да, и ми се измисли. От новия бейца 3. От новия бейца 3. А после пил ли си ги? Да, и сега ги изпикавам в момента. Добре. А? Казах си таскоите. Шорти, ти какво правил? Защото аз тебе само на електрикъл те видях. Значи аз от офис тръгнах към точно същото офис, направих слаб картата. Оттам тръгнах към сторич и бях изгасна това тока. Аз бех леко ясно. Само искам да се питам, защо никой не се сеща какво е казал някой, който е умрял миналия рунд? Стига, Фокс, не, остай ги, стоп. Защото никой не ги слуша, брат. It's true. Това ви остана да ви е загуба. Аз казвам да правя който и да е таск. Дори да намерят един импостър. За кое ме да си ползват мозъка, брат, остиги. Ама ляци, ако ще го правим то нещо, аз няма правя таска, защото съм изгонили. По-обрин дете играят и Among Us, ето е бах ти 5 годишното мислене, брат. Мисъл. Верно, брат, и децата, брат. Давай, стегни са малко, брат, дослежите да играят Among Us, брат, а не да ми се сърти, защото някой се го изгонили пръв, брат. И да не ми правят и после таскоите и да играят и трети и четвърти импостър. Тъй без това сте загубили вече. Ей, добре, те ти хубаво, пак може се пробваме да бием. Да, фак. Никога не е късно. Ти
Тия се изпокараха. Така. Надявам се. О, че няма го пе. Така. Трябва да направим дабъл. Че имат малко таскове. Къде сте, момчета? Тейк! След мен бързо! Отвори се! Значи тъпя Саймон си е човек, ако го фелна още един път направо, ще обясня. Чакай! Точно на вратата на О2 и се разминах с Шорти Бъл. Перок са левна. Това е мъртъв бестия. Шорти? Да. Тебе се разминах. Да, разминахме се на О2. Че О2 е точно там. Да, но... Бате, не мога. Добре, да, да. Чай, ти ще ми приуше ебата от смях. Не, причерняви, стойте, причерняви. Не мога. Добре. Шорти, добре се размина. Значи аз от Weapons си направих това. Си направих таскове, си направих уръдието, ако не се лъжа. Ама открадна ли ги? Да. Овчай пи на нещо, че ще умра, брат. Ай, гласувайте, бе. Просто гласувайте. Окей, GG. Еми, GG. Easy peasy, lemon squeezy! Няма с никакъв си събра. Така се игра с добър импостър. Оле, колко е лесно. Човек, не знаех наистина, че е много въз. Чай, бе, бате, what? Умри! Видях там. Браво, бе, Дерек, бе! Ама аз пак го... Ама не, аз го видях там. Добре, каза ги, и шадля са. И те, изобщо той шадля каза. Кой каза, за да ме убие? Еми да! Именно! По случайно се намерих! Добре, аз ви оставям сами да си... Аз няма да кажа една дума от рано. Yes. Така най-добре. Така, опа. Штрак. В спесимен рума имам... Три таска. Така. Изгасиха тока. Ей, сега веднага ще стане убийство. Така че, аз през това време да си наглася тези работи. Набързо. Оправиха тока, сега ще репортна за дабъл кил. Дабъл кил, нали? Да, сигурен съм. Искам да кажа, че аз фейквах ключа, за да видя кой ще дойде фейк не смене. Така че ако съсвате за това нещо... Да, за това ще няма. Да те питам да видя дали си... Аз издивам круасан, че си чувам. Искам да кажа едно нещо. Фокса беше за малко го видях, докато спрях електричеството. Видях го черен, докато ходеше. Не ми бях вчера ми преси на макъщите. Айде, аз ще скипна ток. Той път обаче имайте не предвид. Поне сбъднахте мечтата на Фокса да не говори през целия рунд. Да. Аз това ще е така. Са трай на монстъра, защото и той... Така, сега, ако умра е розов. Ако е вълтно за мене? Моля, монстър е! Познай. Ако Ванка, умреш и мене ме волтнат, утре лично в София ще дойде те убия. Добре, знаеш къде съм ела. Ако ще има бой, чакайте, аз да бъдеш. Не, да не си заслужава горивото. Уау, брат. Ох. Така. Това го штрапнахме, пак изгасиха лайтс. Защо бе, хора бе? Защо бе? Здрасти, Ванка. Видях ти кръчетата. Дали ще има репорт тука? Не, няма тука репорт. Това какво беше? Запълненето, окей. Изи. Това е сигурно най-чил мисията, която може да се падне на тая карта. Така, готов съм и сега отивам изцяло в дясната част. Тези в средата ще ги запазя за края. И се надявам в... Васил? Е, бе, брат, това... Брат, да. Стигаме, можем да се направим. Васил и Перов са много странно се движат. Васил, ти беше при мен, като си направи метеорите, нали?
А, не, не съм влизал. Мога да ти кажа, мога да ти кажа точно какво съм правил този рунд, но не съм влизал при тебе. Бях в Слушай, видях, че Терик близо с мене, обаче когато аз чувах да правя онова радио, видях Shadow да влиза навътре в метеорите и си мислех, че той е фейк на един вид метеорите, брат, заради това си помислих, че той импостър чух да фейк да пусна emergency. И при което, брат, естествено, втори рунд, Shadow и Перукса много бързо почва да... Ма Shadow е мъртъв от мене. Искаш да ти кажа какво съм направил? В смисъл? Там чил? Да, Shadow и Перукса. Така, направих лабиринчето, като първия път го усрах, точно това между Weapons и Admin. След което отидох в О2-то, там направих... Разминах се с Ванката, разминах се с тебе и се разминах с не знам кой друг. Бат, как ме помниш, бе, брат? Ще го запомня, окей? Okay? И? Еми, аз не помня цвета! Така, в О2-то направих онова с ония бутилките, дет се зареждат и тък му в клипа казах, че това е най-чил мисията, която му ми се падне и... Сега какво тръгнах да правя? Не, тръгна ли нагоре към лайтс? Не. Надолу беше ви не. И в момента имам... Няма да казвам къде, защото имам много мисии там и не искам да му убият там. Така че да, ще си затрая къде има мисии. Тръгнах се, че китаско е направил. Аз знам къде има три мисии. За това ще му убия са. Я знам къде има мисии, трудно. Какво е, китаско е направил Пирокса? Значи, той е рунд. Край, то зекна. Киквайте го. Той е рунд ли питах? И миналия, какви направи? Казах самолетчето и си направих това с... не метеорите, там нещо трябваше да геш. Абе, една топка намерихме. Една топка намериха! Аз си казвам чевото за Перукс, защото имам никакво търпение, никакво... Не знам, брат, не мога ти слушам. Не знам, че рискувам за Перукса. Видях, че прави други... Ябе, не дейте бързо, сега не го бързо. Какво? Защо го изгоните? Абе, аз си че... Мисля, че не е той. Прочо, пай постоянно така. Мисля, че не е той. Затова не може да се играе с него. Бате, тук що дадохте адванс на килърите. Пирък се, всеки си на мнение и всеки може да прави каквото си поиска, брат. Твоето мнение постоянно го прави. Ние сме в демократична държава и в демократичен космос в момента. Свободна държава. Демократична станция. Тъй, че малко се успокои, господин Чова. Западна им после, ще те искаш те пари да знаеш. Добре, брат. Те други, че разбират, ти го казва вече. Спокойно. Аз най-обичам Монстър или Фокс. И твой да не направи нещо, бе! Тук се разбират с... Или Шорти, или Вирф. Или Шорти, или Вирф. Вирф, интересно. Значи искам само да кажа едно нещо. Аз, Ванка, тамам влизах в ракетите, идвах от това. От електрика идвах и шорчето излезе там където... Шорчето ли беше? Шорчето. Добре. Тялото е... Накрая съм в ракетата където. Файда. Верно ли в другия бил перо, бе, баце? Да, бе, аз не... What? Това беше изи! Окей, две победи. Справихме се чудесно. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Също така не забравяйте да пазарувате в Happy доставка с промокода Shadow5 и линк към техния сайт може да откриете долу в описанието. Бабай и ще се видим утре!